Здравейте с новините в 8. В този час започва брифингът на Националния оперативен щаб. Очакваме и новите данни за разпространението на коронавируса. Нека чуем актуалната информация. Добро утро. 31 са положителните проби за изминалото денонощие. От тези 31 човека, 16 са в болници. Общо 915 са заразените. Увеличението е с 3,5% от вчера. Активните са 705 случая. В София са 13 от заразените. В Иван Рилски 4, Пирогов 2, в ВМА 1, амбулаторни са 6. Плевен 6, Видин 4, Смолян 3, Сливен 2, Пловдив 1, Велико Търново 1 и Ямбол 1. Медицинският персонал са 76 случаите, 8,3% от всички заразени, 7 нови. Във Видин 4 медицински сестри от интензивното отделение и кардиология, фелшер от спешна медицинска помощ и лаборант. В ИСУ 1, в Смолян 1, той е лекар, който е в частен кабинет, дерматолог. И Сливен, една медицинска сестра. Излекуваните са с 6 нови. В ВМА 2, амбулаторни 4, 167 души стават. Излекуваните деца са 8. Починалите с един случай от вчера във Военно-медицинска академия, мъж на 66 години с онкологично заболяване. Това е, ако си спомняте, съобщихме го преди около 10 дни. Преди 2 месеца прекара операция за на дебелото черво по повод карцином и по време на химиотерапия се заразил. Общо са 43-ма. В София остана най-голямото огнище с 534 случая. 141 са в болница, 24 са в интензивни отделения. Общо за страната 259 случая в болница, 36 са в интензивно отделение. Въпроси. Апостолов, БГНС. Генерал Мутафчийски, казахте Видин. Какво е положението към момента? Смятате ли да се прелокират медицински персонал от други райони на страната и има ли други такива болници, които е критично положението? Обсъжда се подобна възможност, но решението все пак е на Министерство на здравеопазването. Добре, 24 часа, Виктор Иванов. Господин генерал, тук съм. Дали можете да кажете защо след като обявихте, че разходките ни се отплащат с повече заразени, статистиката показва, че дела на заразените не се е увеличил. Той е 3% от направените тестове. Всъщност казахме, че трябва да има известен интервал. И това нещо ще се наблюдава след около една седмица, както са ни се отплатили тези разходки, а не веднага. Един утро, ясни ли са вече резултатите на шофьорите на градския транспорт и също така по време на празниците, колко лаборатории са работили? Били ли са те по-малко от обичайно? Така, за шофьорите продължават изследванията, както вчера казах. Когато се завършат, тогава ще бъдат оповестени. Лабораториите, една лаборатория не е дала никакви данни за вчера. Това е лабораторията във Варна. Въпрос във връзка с сигнал от Белене. 82 годишна жена, която е имала симптоми и съмнение за коронавирус, е настанена в болницата с пневмония. Накара ли се да си направи бърз тест, като си го е платила сама? Оказва се отрицателен. Там изкарала 6 дни, пускат я от болницата, въпреки че все още имала лоши симптоми. В крайна сметка обаче тя все пак отива в болницата в Плевен, проверяват я, оказва се, че има коронавирус. Жената е много зле в момента, на командно дишане. Синът и нейния съпруг са без коронавирус, но са писали в Фейсбук преди да им излязат тестовете да внимават хората, които са
комуникирали с тях да се изследват. Полицията ги е предупредила да внимават, защото така всявали паника. Както и да е, дълъг случай. Първи ми въпрос е защо се налага жена да си плаща за бърз тест, предвид, че очевидно има симптоми с пневмония. Второ. Първо и последно, от Фейсбук случай няма да обсъждаме. Следващия въпрос. Ама тук става въпрос за жена, която е с коронавирус. Която нито съобщавате името, нито съобщавате болницата. Става въпрос за болницата в Белене. Не, моля ви. Това е абсолютно некоректно зададен въпрос. Нова телевизия, генерал Мутафчийски, имате ли прогноза с оглед на това, че много хора решиха да си карат Великден извън София? Дали това ще се отрази на картината, цялата обстановка в страната и може ли да предвидите колко може би ще има заразени? Това вече няколко пъти споделихме, че са основателни притеснения. Поради простата причина, че София е най-голямото огнище в София, в България. И че напускайки много хора София, могаше да се разнесе заразата. Както и обратния случай също не е изключен да донесат в София. Така че ние много внимателно ще наблюдаваме обстановката и вие сами ще се уверите по броя на случаите, по възникване на нови огнища, дали това се оправдава като... дали са основателни предположения или не. Преди Цветница, ако си спомняте, също имаше така доста охлабване в поведението на гражданите и това нещо се демонстрира с три поредни дни, с повече от 40 случая. Да си задам по-конкретно въпроса. Ако човек е с симптоми на коронавирус, кой трябва да поеме разноските по правенето на теста му? Най-вероятно заради това, че ви виждам за първи път и сигурно за първи път сте в темата, в България никой не кара пациентите в болница да си заплащат коронавирус тест. Карали са въпросата жена сама да си направи тест? Идите и не отнемайте времето на другите ви колеги. Тъй като казахте, че разходките преди Цветница се показали в увеличение 3 дни с над 40 случая. Отново данните обаче показват, че сте направили към 17 април 26417 теста. Имате 878 болни към тази дата. Това са 3,3%. Същото съотношение имате и към 5 април, което е преди Цветница, преди каквито и да било разходки, имате и към 10 април. На какво се дължи това нещо? Защото тези числа показват, че единствено повечето тестове откриват повече болни, което е нормално, нали? Откриваме повече носители, а не болни, а ние говорим за болни все пак. И в България се наблюдава една ситуация, която все още вече изгубиха тази възможност повечето държави в света да откриват всичките болни, които са с симптоматика, да проследяват епидемиологичните вериги и да откриват включително и асимптомни лица в контактните лица. Включително и да изследват таргетни групи, които нямат никакви симптоми. Защото, въпреки говоренето за масови тестувания, в останалите държави такива таргетни групи, каквито ние изследваме, шофьори, медицински лица, полицаи и още много други лица, знаете и в квартали, такова нещо не се наблюдава. Защото отдавна е загубени връзките в епидемиологичните вериги, и отдавна капацитета на лабораториите вече е под въпрос дали ще издържат на това нещо. В чужбина. Това е в чужбина, не при нас. При нас все още може да си позволим това нещо. Генерал Мутафчийски, аз с учудване научих, че българските евродепутати не се осигуряват в България здравно, а в някакъв фонд швейцарски. Ако не дай си Боже някой закъса и се разболее,
и попадне в болница, този фонд ще преведе ли парите за лечението у нас? Всеки чуждестранен гражданин, който се осигурява извън България, и особено в Европейския съюз, първо има право на безплатна спешна медицинска помощ и тогава самия фонд, където се осигурява, превежда парите. Друг е въпросът за планови операции и планови манипулации. Зависимост от степента и вида на застраховката, те могат да се провеждат в България или не могат да се заплащат в България. Разбрахте ли ме? Така че няма нищо, което да е особено в тази ситуация. Генерално, като успявате да проследите епидемичните вериги, прощавайте, ако бъркам термина, какъв е коефициента на заразяване в България и как се е развивал спрямо 13 март, когато беше обявено извънредното положение? В момента в България се намират не само отделни случаи, се намират цели клъстери, които е заболяване на лица на няколко лица от една и съща група. И това се доказва с епидемиологичните проучвания и акции, които бяха проведени и в Паничерево, и в двата квартала в София, както и в болнични заведения, в които се намира не само един заразен, а много ясно проследима верига с заразени други лица. Както и в отделни големи фамилии, знаете, че това беше първия сблъсък на системата след едно празненство, където бяха от 24 човека 13 заразени, двама починали. Така че, ако в първия етап ние търсахме активно привнесена инфекция, във втория етап се съсредоточавахме в откриването на отделни лица в България или групи от лица, без да имат връзка с пътуване, сега вече е с потушаване на отделни огнища, които касаят много по-големи групи от хора и изолирането им, за да се предотврати разпространяване на заразата. Ние имаме активност в търсенето на заразени пациенти. Активен надзор. Това не е пасивен надзор. Въпреки че, ако направите една справка и в CDC, и в Робърт Кох, предписанията, както и Световната здравна организация, основните акценти са за намирането на симптоматични лица. И това не е махнато. Тази сутрин пак погледнах. Има в CDC, се дават какви са приоритетите. Приоритет номер едно, това са симптоматични пациенти в болници. Симптоматични лекари в болници и сестри. Втори приоритет са симптоматични лица, които са извън болничната помощ. И съответно лекари от доболничната помощ и от спешни медицински звена. Третата група е симптоматични лица, които нямат връзка с никакви болнични настанявания. И четвъртият приоритет, който се води не приоритет, точно така е написано, не е приоритетно, е изследване на лица, които нямат никаква симптоматика. Същата ситуация и в института Робърт Кох с техните предписания. И там обосновката е да не се препоръчва изследване на несимптоматични лица, е това, че има съмнителна достоверност и възможност за интерпретиране на отрицателните резултати при несимптоматични лица. Защото те след това развиват тезата, казват какво това като отрицателен. Той може да бъде вирусоносител. Това, което ние го говорим от поне месец и половина, те го развиват в тезата и казват 75% е достоверността на PCR методиката. Може да бъдат изпуснати 25% от заразени лица. Тогава се създава фалшивото усещане за сигурност в тези пациенти. И това пречупено пред българската народопсихология значи хукване навън без никакви ограничения. Знаете го много добре това нещо.
Така. Само, извинете, все пак, колко е коефициентът? Позволете ми да допълня само отговора на този въпрос. Точно с цел активния надзор и четирите почивни дни, включително и днеска, екипи както на столична РЗИ, така и на РЗИ-тата в Разград, Габрово, в Благоевград, работиха нон-стоп. Набираха по около 200 проби. Днеска пак са в кварталите и не само там, а и там, където имаме отделни огнища и проследяваме хора, които са били положителни, с оглед отпадане на тяхната карантина. До там се стига при активния надзор, че ние, просто като интересен пример, в единия от кварталите в София, колегите от столична РЗИ не само откриха огнището на човека, който е положителен, и доказахме още трима в семейство, ами открихме и второ огнище, защото той живее с още една жена във второ семейство, където пак има положителни. Така че този активен надзор ни помага на време да хванем такива източници и доколкото е възможно да ги ограничим. Никога не сме твърдяли, че ние можем да спрем епидемичния процес. Въпросът е да го поставим под контрол. Сега са 260 в болниците, да не станат 2600. Това е целта. Това всичко го разбрах. Какъв е коефициента на заразяване? Ако вземем предвид първия случай, 24 човека, 13 заразени, това прави близо 3. Колко е в момента? Изчисления, които продължавате, ще бъдат интересни за нас. Във връзка с резултатите, доктор Кунчев, вие казахте двата квартала, че са, така знаем, че се тества масово. Вече може ли да се направи някакво обобщение, какво показват тези бързи тестове? И още два въпроса към вас във връзка с имунизациите, когато отново те започнат при бебетата и при децата. Как ще се осигури безопасността, т.е. как ще бъдем сигурни, че бебето не е болно с COVID, ще бъдат ли тествани родителите? Не мисля, че разбрах съвсем втората част на въпроса. Аз ви казах, че утре ще бъде подготвено писмото и заповедта за стартирането на женските и детски консултации и най-вече за възобновяване изпълнението на националния инвестиционен календар, като това ще става в определен ден, в който се прави само това и няма други пациенти при общо практикуващия лекар. Организацията, разбира се, се създава той, включително и с обаждане по телефона, с график, така че да няма струпване и на деца, които идват за имунизация. Аз имах предвид как ще се установи дали бебето е носител на COVID или не, тъй като знаем, че децата трябва да бъдат здрави, когато бъдат имунизирани. Дали детето е здраво или не, се преценя от личния лекар на база на клиничните симптоми. Ако то няма никакви клинични симптоми, не е необходимо да се прави нищо повече. Тоест няма, не би следвало да има риск за детето, ако да кажем, че то е носител на COVID-19 и се имунизира. Ако то няма никакви симптоми, няма такъв риск, но и шанса да виждате какъв е процента на децата, особено в ниските възрасти, при положителните. Той, както и навсякъде по света, е изключително нисък. Добре, и последен въпрос. Вие казахте една от опциите да се осигури безопасността. Дали обаче се планират и мобилни пунктове, и мобилни екипи със специална екипировка, които да имунизират децата? Ние сме го правили и можем да го правим, но нищо в обстановката в момента не налага такова нещо. Най-добре е имунизацията се прави в лечебно заведение, където спокойно лекаря може да направи прегледа и да изпълни самата имунизация. Добро утро. Два въпроса от вестник Марица. Първо, за едно предприятие ли става въпрос в Плевен? 7 случая или са различни? И второ, без никакви лоши чувства към лекарите във Видин, на какво се дължи това масово заразяване на медици във Видин? Просто как е станало? Сега от Плевен ситуацията се изяснява, доколкото ни е известно, да, от едно предприятие става въпрос за случаите. А за Видин, ни не само за Видин, част от случаите, особено на неработещите в COVID среда, заразяването е поради недостатъчно спазване на мерките за безопасност. Това е една от много тежките ситуации, в които ще се наложи да работят всички български лекари по-нататък, защото освен с женските консултации и вакцинациите, се предвижда и отваряне на останалата част по плановата дейност в медицинските заведения, което носи непосредствен риск за попадане на заразени пациенти, които са без клинична симптоматика, в отделения, които не са COVID-19 пациенти. Това говори, че целият медицински персонал, независимо на какво ниво е,
лекари, медицински специалисти и санитари трябва да спазват фанатично мерките за безопасност. Това, което повтаряме многократно. Инструкциите, поне в Военно-медицинска академия сме го въвели това нещо, инструкциите се правят задължително по два пъти дневно за екипите, които застъпват за дежурства. Специален инструктаж, който показва как трябва да се работи с всеки един пациент, който, а ние всеки един пациент го разглеждаме като потенциално заразен. Друга стратегия не може да се приложи. И това са всички предписания, разбира се, това не е българска измислица, а това е в целия свят. В момента изискванията са такива. Дали ще има промяна при отварянето на пазарите? Или това зависи от поведението на търговците и потребителите? И може би е рано, но все пак след 13 май има ли някакъв шанс някакси да се отхлабят мерки, примерно в сферата на образованието, ученици или детски градини под някаква форма да почнат да работят? Активно се обсъждат всякакви предстоящи мерки. Разбира се, това е според ситуацията, която се явява в България. За пазарите, мисля, че много ясно беше казано и преди това. Пазарите ще продължат да работят само при ситуация, която има постигнат ред в, и от страна на продавачите, и от страна на купувачите. Намирането на нарушения в тази ред ще доведе до моментално затваряне на съответния пазар. Като заговорихте за предпазните средства, имате ли гаранция, че хора, т.е. лекарите, имат абсолютно всичките нужни предпазни средства във всички болници в страната? Защото понякога може да не спазват всички тези условия и принципи, защото нямат предпазни средства. Това ми е първи въпрос. И втори ми въпрос е, имате ли данни за пациенти, които не са били диагностицирани на ранен етап, са имали симптоми и след това е установен коронавирус на много по-късен и рисков етап? Така, за предпазните средства говорим много пъти. Явно вие пак доказвате, че не сте в темата. Включително за предпазните средства и в COVID-19 отделенията, които са от най-висок клас. Има снабдяване, непрекъснато се извършва снабдяване, непрекъснато се извършва допълване на запасите. А за обикновените медицински маски, които са пък задължителни за всички останали в медицинския персонал и ръкавици, има достатъчно. Много е важно обаче ползването на тези предпазни средства. Самия факт, носите маска и ръкавици, окей, това е добре, но когато почнете да се пипате с тези ръкавици, без да са сменени или стерилизирани, то вече опасността е реална. Неправилното боравяне с маската също води дори до още по-големи рискове. Така. А за останалия ви хипотетичен случай ще ви помоля за по-конкретни въпроси. Благодаря ви. Мога ли да попитам за капацитета на нашите болнични заведения, защото именно по Великден се очакваше пика. Вие казахте колко души са настанени на болнично лечение, на колко можем да издържим, защото може би след тия пътешествия рязко ще скочи заболеваемостта. Добре. 747 легла инфекциозни имаше в началото преди тази епидемия. В резултат на първия етап от подготовката на медицинските заведения имаше възможност за разкриване на 1450, ако не бъркам. След което на втория етап от подготовката на медицинските заведения бяха разкрити във всяка една болница, с изключение на онкологиите, COVID-отделения, което доведе до увеличаване на повече от 10 пъти на капацитета на болничната система. Включително и с интензивни легла. Така че, с възможности за още разширяване, разбира се, капацитета към този момент е повече от 1700 интензивни легла и по-голям от 7400 за цяла България.
Следен въпрос от мен, прощавайте, но излязоха данни, нещо, което аз бях твърдо убедена, следейки поведението на разни хора, че всъщност коронавируса не удря само белия дроб, а и мозък. Имаме ли такива заключения при нас? Коронавируса ударя много системи в човешкото тяло и освен, че отначало се смяташе за таргетен за белия дроб, след това се установи, че таргетен и за червените кръвни клетки и така получаването на така нареченото желязно отравяне, а също така и бластните клетки в костния мозък, откъдето проистичат много тежки последици за имунитета. Така че отделно всичко това от тези неща проистичат и бъбречните недостатъчност, и сърдечната недостатъчност, и неврологичните симптоми. Така че това е една много сериозна болест. Продължават изследванията какъв е механизъм, патогенетичният механизъм на заболяването и се откриват все нови и нови неща. Вируса продължава да ни изненадва всеки ден с нови неща. Предвиждат ли се някакви по-специални мерки за хората, които се очаква днес да се върнат в София, които пътуваха за празниците? Полицията предвижда по-специални мерки. Може ли, извинявайте, господин Мутафчийски, кажете, щаба обмисля ли варианти за поетапно отваряне на планините, хората да могат да излизат на въздух на повече хубаво време? Казахте, че има вече такива идеи преди време. Всякакви варианти се обсъждат и продължаваме да го твърдим това нещо. Но когато стане факт, ще го разберете. Сега това, което се случва и което е особено наболяло, аз се чудя защо няма толкова зрителски въпроси за болничните заведения. Защо някакси излезе отстрани тази тема? Като тя е, според мен, първостепенно важна. Че има спиране на плановите операции, че има спиране на диагностиката и това никой не го пита. А това е първостепенно значение. И това нещо доцент Кунчев го докладва току-що. Аз може ли финален въпрос? И само бях ви обещал данни за заболяемостта и за смъртността. Ще ги оставя тук, ползвайте ги просто, който желая. Доктор Кунчев, може ли да ви задам още един въпрос? Преди време вие бяхте казал, че развитието на една епидемия, за етапа, на който се намира, тя се съди по това дали има предаване на случаи вътре в самата страна, т.е. такива случаи, за които не е ясно, които нямат ясна връзка, например, не са пътували от страни с широко разпространение на COVID-19. Има ли вече случаи на такова предаване у нас? Т.е. предава ли се вътрешно между хора, които нямат индикации, че са пътували в рискови страни, например? Да. Да, разбира се. Знаете, че тия няколко вълни, първо скиори, след това хора пристигащи от различни страни, най-вече от Северна Италия и от Англия, а сега вече и вътрешно предаване. Продължаваме да имаме и внос, защото установяваме, но поради намалените транспортни възможности, той рязко намаля. Сега вече вътрешната циркулация е водеща. И така информацията до момента. 31 са новите заразени, така общо положителните проби в страната станаха 915. Излекуваните вече са 167, а броят на починалите е 43. София остава основното огнище на COVID-19 в България, затова и мерките за сигурност остават сериозни. Сега останете със Здравей България!